Отбелязването на 144-та годишнина от подвига на Христо Ботев и неговата чета тази година се отменя. Честването няма да се състои заради въведените противоепидемични мерки в страната. Подготвената културна програма, която включва тематични събития и вечерни концерти, няма да се проведе с цел да няма струпване на много хора на едно място. Традиционното шествие по повод 24 май също ще бъде отменено. Това бе решено и съгласувано от Общинският оперативен щаб и Ботевския организационен комитет. Желаещите да отбележат паметната дата ще могат да поднесат венци и цветя пред паметника на Ботев и на връх Околчица, като спазват стриктно противоепидемичните мерки. За тази цел е създадена организация пред монумента, за да се предотврати струпването на повече хора.